На колко са, на колко са? На 15, бе. Ей! Пред Фейсбук, ако имаш. Пред Фейсбук, ако имаш за цели. Чист, бе. Пък. Повече от 10 не ти давам да знаеш. Абе, ей. Ти си... Чакай, пишеш сад фейс. Там значи стои. Абе, ей! Може да е ходил на урок сега. И чакай, откъде си? От някъде си, от София. По крайницата, там кофите, Не нали? беше ли от Дупница? То Дупница по крайници, а само на 100-200 км, ако искаш. Не, Харлан пие Дупница. Ага, близко. Бе, близко, само на 500 км. Абе, Гошо, Оскорб, пише ти Оскорб. Кажи. Бе, тапак. И сега чакай, чакай, макни бе. Тапак. Момче, Що напсуваш се? Абе, Хари дискусията, Арби. Да. аре, тримата са аднахти, бе. Само оставим Мартин да дойде и направо ще тръгна. О, чудесна идея! Само Сега- остава Супер Мартин. ския, що на хейтваш или псуваш котско прави? Закона хейтваш от дете. Аз като разберат вас, ще направо ще забранят достъп до интернет. Да, бе. Ами кота Ай, бе? стига, бе. Какъв е то се? Кой бе? Той дето дай го бай. О, не знам. Кой е? Какъв е то се? Абе, ей, момче. Абе, го пак, няма кой чища. ВВВ. И сега що на хейтваш или там кот правиш, не знам. Сигурно ако майка ти те разбере какви неща говориш, ще ти го пъни ушите. Да, Тя бе, се му ги опънала вече. бе. О, не, както казваше Харито, той какво няма? Ти стана ли като на магари, бе? Абе, трол. Ей, знак, защо си магаре? Ти за И, ти за смешно. коси- ти за коси 10 годишана. За си прасенци? Ти за коси лапенци. За си тапак? Ти за коси смутаняк. Добре, чакай. За си идиота? За какво на хейтваш, не мога да разбера. Що тя лапи, бе? Лапята те правят, бе, сега модира. Защо сте тъпи? Вау. Голямо Да, кръв. Тризън. Да, Тризън. Ти знаеш, че за кота бан на хучата, а? Защото си тъпак? Не, защото ти си тапак. Да, много смешно. Много Смешно е ми. Виж, То трябва малко тъй, малко хумор тъй. Трябва го тъп. Трябва тъп, ще та наричаме знак. теле, аз пак ще нарека анонимния от Дупница, тъпия 10 годишния 4-ти клас. О, трябва тъп. Не знае какво казва повторено нещо. Я говорям български, защото не разбирам тъпи език. Ти я не ди... Еми трябва да научиш човек. Да, ти малко те трябва да... Тя скаже на G-Game Cast, бе. Вау. Кой вика, че не го разбрах нищо, май не го ни напълно. Да, и Да, аз. това е. Нещо май те... Я почна Когато цигански. добавиш, човек. Какво ги добавиш? Кой ще добавиш, кой? Той вече ги добави G-Game Cast, човек. бе. Джей Геймкаст ли? бе? Да. Да. Те са ми приятели, бе, какво проблем ли нещо? Мгм. Еми, на мен съм приятели. Какво прави? Теле, бе, Ти си снимал с тях, нали? Кой ти покаже? Къде съм я? Ей! Ей! Поправиш, бе! Много неща. Дишам, гледам, пиша. О, виж. Момче, дори приятелите ти статруват. Ой, Да. Да, тапак. Ти някаква друга дума знаеш ли, ти? Освен тапак. тъпак, И който- тупав идиот си. Чакай сега, човек, ти си 4-ти клас, пак дори не ти личи, че си 4-ти, ти си като първи клас за мен. Да. А ти си ми като от детската градина, бе. Да, аз съм възпитателя от детската градина, ще дойда там на шляпа. Да. Трябва да смиш памет. Защо си още от детската ясла, бе? Охо, ма ти си в яслата, те ли? Брат. Браве, като си у яслата ти. Значи си била в яслата, ти ли, майко. Много ясно е, той преди 2 месеца е слизал там, бе. Абе, Гошо, я махва е там. Той си казваш да мълчиш, човек. Защо се Лапенц. отглеждаш? Бе, Гошо, я махва е. Да, готово, Ти го каза. Я не го Ей, каза. Драгомира е сприса. Трагомира, спирсал. Момче, се научи да говориш. Научи се пак ти я мъкниш. Да, ти пак се научи да не забравиш на интересен. Научи се ти да мълчиш. Пак Ти от кой град беше?
От София, от... От не. Дупницата, от Дупница. Слушайте, той е от Дупница. Той е от Дупница, там много ги дупят. Не, Арчи. В допарата Не, тъй. Саро. Сух. А знаеш, че в момента снимам, бе, бупак. Минаш ли, че и ние снимаме, бе, Браво. пак? Да, бе, снимате ви. Имаш Искаш да го просто качим като сега че в YouTube, нахейтваш. Да, и аз снимам. Вау, Добре. браво. И как сте се научили? Я ми кажете. Аз Да. за да Не, са... ползвам Ама, програма, ти да, тъплис. да въпитам, телефон ли ползва тя? Не. Не, Google Chrome. И... Сигурно Значи, ползват... който сигурно гледа... Сигурно който ползват гледа Google. Не, аз ползвам и това. Може да се абонирате за мен и надявам се да разбрахте, що за стока е И супер. да дадете минус на този видеоклип. О, той като Little Lang го прави, чове. Аз се изтварям. Значи вижте, ако гледате... Значи, оказа се, че суперския е някой тъпо финч на Литален. Чека. Затова... Да, бе, ама аз... Тихо бе! Затова... Мухва ти, бе, прасе мръсно. Мали... Вау. Затапи Значи, го. само да уточня на зрителите, че суперския е на 10 години, 4-ти клас от Дупница и се представя за 18 годишен от София и някакви такива. Не, знака се представя за 50 годишен от Дупница от... за 50 клас и така. И ти си можел... Мръсен трол, нали? Ти си знал цифрата 50 ли бе? Добре го измисли направо. Да, бе, ти пък откъде знаеш цифрата едно? Всъщност, за да си 50 клас, трябва да си на 57 години, не на 50. Ето едно момче, което може би е бъдещия Пример. министър Пример. на България. Да. Ти Ева, да пък така. све. Че? Мълчу е, карцер. Не викам на тебе, Гошо. Викам на Драган. Суперски, ти сериозно ли записваш, момче? Бе, аз тръм, бе. Бе, аз съм грозен. Въй. И както Значи, който виждате, гледа- хейтвани за нищо. Чакай. Който гледа видеото на суперския, да му удари минуса и ти е хубав един. И хубаво. Да. Супер. И Ей, Гошо, яма кое там, бе? Да му Супер, репортни защото... тъп... Супер, Да му защото... репортни... Да му репортни тъпия профил, защото на такива като него трябва да му забранен достъп до интернет. Да. Да, бе, ами ти правиш, бе. Пак го правиш, бе. Оф, рейдж. Рейдж квит. Ето куитна отдавна. Добър ден. Ей, малко се. Който иде са... Кой си Звъня му. Суперския е лайно. Абе, джегем кас пиша, панам, браво, браво. Ау. Успах. Чекай, Кар, как се ти е стъпоти, бе? Да ги пишеш. А ти откъде пиеш тебе? Суперския, брат, ти IQ минус... Суперския да добавиш, да го защитаваш. Нали знаете, че той не е Джей Геймкаст? Напротив, бе, джегем каса. Ти тъпис. Въй. Този как използва клонфиш сега. Да го разбра. Малко тъй. Да, бе, отде ползвам компиш аз, бе. Аз съм бъркал му интернет там. Вижте с клонфиш какъв му детски гласа, пак без него сигурно още по-детски. Бе, та пак мръсен. Сега ще идема майката. Вау. Да, както виждате, хейтвайте и без причина. Това е гарения. Какво става, знае? Нали снимал уж? О, Джика, какво става, брата? Кое е джика? Какъв суперския, бе? Не го знам, брат, някакъв ми спази. Тя лапе, кой е чета познава, ей, Дрисло, малак, ей, книжки. Ти лапи човек на добава, тук всички... Виж как да отворя, лапи, на страна. Ти на добава, тук всичките човеки вика, че познава от тебе и хейтва на тук въобще. Прави на някакъв 20 годишен от София, пък той 10 годишен от 4-ти клас. Преди малко не беше ли 18 годишен? Брат, за какво се занимавате с тя? Еми, дай лев, ако стоиш вътре, ние го троваме го тука. Той вика, че записва видео, май ние записваме тъй, че... И аз записвам тъй, че...
Нищо не може да направиш с него. Какво ще покажеш, че суперския на хейтва е тъй? Приятел, само да те питам, суперски, ако скачиш клипчето, ще събереш ли 2 гледания? Аз ще събереш ти и твой. Ще събере, половината ще са хейтери, даже повечето. Но ясно, само да направя едно видео. Не, Не забелязах ти ли, че тролвам, бе? Ние се отруваме. Бе, баста бе, глас. Карайте ме менишки. Суперския, кой каже? Не чух, кой каже? Кой каже? Колко? Абе, чакайте G Game Cast да кажат нещо е. Как тя е? Ора борш, бе, не на... Суперският си много смотано е. много ясно, сега от суперския трябва да се преименува на смотанския. Ще трима на един, бе, табак си. Тапаси. Стигнахме трима на един бе. Трябва да преименуваш... Мълчете, ще говоря само с ти момче, защото той има нужда от психолог, май нещо те. Бе, го пак мръсен. Мъкни, Гошо, само аз ще говоря сега. Гошо. Какво правиш, моето момче? Ето пак. Ето пак. Приса. О, извинявай, какво каза, че не разбирам тъп език. Коко, нещо май в изречението 5 грешки направи. Да не си четвърти. Да. Забравих, че си четвърти. О, чакай, какво каза до сега? Аз не мислех, че каза боля фага дури, да. Какво не те разбирам, човек? Аз не се разбирам. Не се разбираш ли? То е нормално да не се разбираш. Не те разбирам, бе! Пак. Нищо не мога да ти разбира, ако говориш, човек. Чакай, пише. Имаш нужда от логопед малко. Вау, пише го пак смотан. Ето какво ти пише, бе. Мале. Имаш нужда от... Гле. Що пишеш на латиница, бе? Как ю? Какво каза, не те чух? Вау, знае някой думи на английски, бро. Лак ли каза? Лак или какво? Ще ма лакирваш ли? Какво ще правиш? Ето какво ти я писат, бе. Кик, какъв кико е, човек? Ти нещо майте. Ти тъпли си, бе, Георги. Ти тъпли си, бе, Георги. Суперски, ще си писал дик обичам да ям. Аз се числа едно нещо. О, имаме го записано, човек, майко. Засния го. Майко. Макнете са. Значи не сте очи 10 годишен, не сте очи 4 клас. Ми обратям, бре. Да, бе. Напротив, С малки ли вече започва това? Майко. Какво значи да фак? Тай ти гейм касът. Фридъм го научи. Не те разбирам. Фридъм го учи, бе, глупак. Какво Фридъм не разбира? Ще си писал в Стъпа на редактирва, чакай малко. Майко, какви неща пишеш ти, момче? Отъпа, абе, глупак мръсен. Майко. Тихо, моето момче, не обижда, защото съм много малък още. Ате. Сега викам полицията да затворя това, ка? Демончо, О, на колко и суперския? не знам, 10. По групи. Имаме го запитан, човек. Тя колко си е на 5? Не, на 12 съм. Вие от кога сте приятели с Бодилчо? От много годинки? Не те разбрах. Демончо, я кажи от кой град е, от кой град? Не знам. Тупница, реги тупят. Не е ли Разбрах 2 години, а знака явно е играл от днеска Майнкрафт. Не те разбрах нещо, съжалявам много. Ти от кога играеш Майнкрафт? От днеска? Не съм бил роден. Аз като съм почнал. Да бе, ти си я пушнал 1 годинка си я играл. Ти си на по-малко от годинката вече. Аз я почнах рано, аз я почнах късно. А знака ето. Я тихо ти малко само да се поговоря малко с суперска. Суперски ти нещо май си фен на Бодилчо, а? Поне му харесва маповете и маслото, даже и затова ти спамиш защото Бутер, бани. Тихо, искаш ли да те запозная с него? Абе, ком показва него сега говорим относно тебе Аз и искам! който на гърба.
Съжалявам, той без ти будючка, че са много тъптечи. Да, аз като... Да бе, той ако бухне някой в Фейсбук... Бе, глупак мръсен. Бе, куче. От бе, бе. Ата, сега видим кога го пуши на... Пърно сега ще напише... I love нещо се. Баклавичката, знака. Колко забавно. Тя, Мале. ако се опиташ да го... Баклавичката, суперския. Оле, крайчик. И ти го имам заснето, ти го имам заснето, ей. Арсия, бе! Приса! Кой? Майко, ти вече човек, обратен баклав. Жалът всякъде. Жалък човек, Самичка ценяка сега. Ей, Спарко е по-убър от тебе. Теле бе, спара, дет му лаги всичко. Да бе, на Спарко му лагал всичко, по-добре на те ти лаги всичко. Ей, какво остана с последния клип? Забиваше ли ти много? Колко? Забиваше ли ти много последния клип? Нещо. Защото те забиваше? Нещо. Мале. Той, че на тебе ти е слаб компютъра и като го гледаш ще се че не значи, че на мене ме забил. Да бе, в момента играл в вашия сервер. Какъв сървър? Аз нямам сървър. Какви да би си? Ние нямаме фидабист сървър, не знаеш. Да бе, нали гледаш лайв стрима, видях IP, видях всичко. Гледали си бе. И видял IP. Само дето не може да влезеш от сървъра, ако не ти купя на играта, ама. Пък аз не съм го пуснал. О, Да, значи, бе, я прати IP-то. Пък и той сега не е пуснат сървъра, тъй че. Все пак го знам. Знаеш, нищо Няма не. го протиде. Еми ще опратя и сега, чакай да, само да, чакай, не. Какво стана, бе? Нищо да не види майка ти в стаята. Не бе! Правиш бе! Нищо. То сами чак ли се говори нещо? Бе, знак. Ти пък много то знам тебе. Ти пък направо силен просто. Сякаш си най-тъпия. Момче, си много малко е. Ар дал го. Нати го. Кое бе? Той някой ти помогна да го измислиш или? Къде е? Къде бе? Да, ще видиш един мърсен гаен трол. Къде го прати? На скапа на дълното там деца. Пиши. Приятел, нали знаеш, че първо ние го хостваме с хамачи? Да, знам го. Ама той моето IP само да ти кажа. Вау. Толкова много матрона, че не мога да повярвам направо. Не, човек, засрамен съм. Не мога да се осъзная. Също част тук ще трябва да изрежа. Бе, сами тя си бъде да си ядеш. Коко, нещо. Да чух. Присай! Майко, как ти е профил в YouTube, е? Викам. Супер скей, сега ще ти го прати. Дай да го видим сега. Момчета, някой може да ми каже програма за редактиране, че като снимам за да софта от Cam Studio не ми става. Sony Vegas. Към Тася. Кой искаш? Дайте ми профила на суперски, аз Чакай, ще остана без профил. И сега ще го намериш. Сад фейс. Малко лайно. Стига се гледа в огледалото и се говори, бе. Какво е носи? Си на колко си, бе? Ама кое ти бе? Знаеш как ще нарека Гошо? Ще преименувам на... Майко, мале. Его намерях някакво клипче, бе. Сега ще да снимам. Слушайте, бе. Мале. Сега ама снимаш ли? Даже ме Слушайте, сгър. бе. Не разбрам. Намерих някакво клипче на суперския. Въпрос и отговор с суперския и сложил скина на Лита Олян за картинка. И е 25. Да, от инвентарито аз бях с неговия профил така, гледай сега как та Да, бе, виж, доказваш, че се жалък. Браво. Така ли бе, аз та нарекох някакъв тъпак. Мале, ти си много важен, бе. Нали знаеш, че сега ще останеш без профила? Да бе, ще оставам без профил. Ще останеш, бе. Чакай само от страната и... Там, изчакай една седмица, две. И чакай една седмица и ще видиш как канала ти един абонат няма. Въобще някой има. Той без той няма. Да. Гледай всяко прави.
Айде. Ко, бре? Ай, ко? Ще не сканираш профила? Не, бе, не. Дом. Ще напингваш? Дайте някакво име за питие, бе, хора. Война. Сети са. О, това ще бъде яко, ще го кача една снимка в фейсбук страницата си. Направо ми... Дет никой не я следи. Да. О, да. Ама гледай, ако участват и ви четиримата, направо ще и са. Я го махни да се садни малко, махни го да се садни малко. Да му затворя ли да го махам? Да, не го махни го. Моето момче, чао. Махни го бързо, е. Така. Той какво каза в края? Аз не го чух въобще. А как мислите, че се разбира да говорите с него, особено с такъв шибан микрофон? Аз нищо не му разбрах. А то не му от микрофона, а то му отговорен.